Нивата на инвестиции у нас като цяло са ниски и България отчита много специфичен период на слаба инвестиционна активност. Този факт с още по-голяма сила е валиден за община Видин. Една от основните причини е транспортната изолация на Видин, който има мост на река Дунав, но няма модерна пътна връзка с моста и останалата част на страната ни, което е дефект на държавното ни планиране. Очевидно е, че този път няма да бъде завършен поне още няколко години. В тази връзка, имате ли план, стратегия или програма, чрез която да адресирате този проблем в рамките на правомощията на местната власт? Как да се промени инвестиционната привлекателност на Видин и региона? Какви мерки ще предприемете в контекста на това забавяне от страна на държавата? Кмета на общината е орган на изпълнителната власт, а Общинския съвет е орган на местното самоуправление. Когато тези двете институции работят заедно в едно добро сътрудничество с държавната власт, правителство и държавните структури на местно ниво, естествено, че решаването на тези въпроси е по-успешно и в по-кратки срокове. Затова е много важно по време на избори хората, гражданите да гласуват по съвест и да изберат правилните, качествените хора. Защото във вашият въпрос се дадоха няколко примери защо не се случват нещата и защо са забавени някои процеси, които може би щяха да доведат до привличането на инвестиции, до разкриване на повече работни места. Магистралният път Видин-Ботевград, който за 4 години нищо не беше изпълнен, да, той е държавен обект, но в крайна сметка той беше използван за протести и за извличане на партийни дивиденти през моя мандат и естествено с някои цели, които бяха насочени срещу мен. Целенасочената инвестиционна програма, която беше изготвена именно за подкрепа на такива региони, каквато е и община Видин, и в която програма имаше един много необходим проект за изграждането на северната промишлена зона, където щеше да бъде създадена благоприятна материална среда за привличането на инвеститори, които веднага да почнат да разкриват своите бизнес намерения, без да се бавят във времето и без да разходват други средства за създаването на материалната база. Този процес беше приключен и с завършването на моят мандат. В началото на настоящият мандат, друг процес, който много добре се развиваше, това е с автомобилна индустрия, предимно от Западна Европа, един автомобилен клъстер, който имаше намерение, това беше Автомотив България, да развива предприятия за рециклиране на автомобили и за произвеждане на автомобилни компоненти на територията на безмитната зона. Също приключи тези намерения и дейността си на територията на община Видин, доколкото знам, разви подобна дейност на територията на община Враца, защото явно там намери по-добро сътрудничество и така помощ от местната власт. Направените анализи, икономически анализи даваха възможност за развиване на определени дейности в зависимост от спецификата, географското положение на нашата община, ни даваха насоки за развитието на логистиката. Река Дунав е коридор номер 7, коридор номер 4 е трансевропейският сухопътен коридор, който минава през нашата територия. Освен това, тенденциите за намаляването на вредните емисии при автомобилният транспорт и нарушаването на пътната инфраструктура с качването му на железопътния транспорт и на воден транспорт също бяха една сериозна предпоставка за развитието на тези дейности. Освен, че щяха да разкрият много наброй работни места, тези работни места щяха да бъдат и с високи трудови възнаграждения. Опитахме се и направихме първите стъпки за изграждането на местна инициативна група по един подход, водени от общностите местно развитие. Пред Министерството на земеделието, заедно с община Ново село, бяхме изготвили бизнес план с подкрепа на дейности, свързани с риболов, защото имаме много съграждани, които практикуват стопански риболов, но не можахме да доразвиеме тази идея, защото приключи мандата. Аз считам, че това също е едно сериозно намерение, което в последствие да даде някакъв икономически тласък на нашия регион. Доказахме в моят мандат, че ние можем да работим много успешно по европейски проекти, по различните програми и голяма част от тези инфраструктурни проекти, които са изградени в моя мандат на територията на община Видин, са именно чрез безвъзмездно финансиране с европейски средства.
Сега в програмен период 2021-2027 година има такива сериозни възможности. В плана за възстановяване и устойчивост също са заложени сериозни средства в подкрепа на общините. Важното е капацитета на екипа, който ще бъде заедно с новият кмет на община Видин. Аз съм доказал, че имам такъв екип и имам опит именно в усвояване на такива средства, които да са в полза на гражданите на Видин. Това са част от нещата, част от намеренията, които ще доведат до икономическо развитие на нашата община.